Ха-ха-ха-ха! Коя е тази игра, хора? Коя е тази игра? Тази игра, хора, е Sims! Добре дошли в 27-ми епизод на Sims. След едномесечна пауза и малко повече се връщаме в света на Sims. Като сега искам да ви кажа, че няма да са толкова често епизодите, докато не се преместя в новата квартира, няма как да стане да имам толкова поредици. Sims е една от поредиците, което търпи това лошо нещо към нея, но какво да направим, не мога да качам на всичко. А другата поредица, която е в такъв етап е Binding of Isaac. Там ще се върнем, когато дойде новият Expansion Afterbirth. До тогава няма да има най-вероятно епизод. Но от 1 октомври нататък ще има по-често епизоди на Sims. Сега на Sims не знам кога ще е след този епизод следващия. Прочел съм ви милиардите коментари от сорта на Sims, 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 Почваме с епизода, хора. В предния епизод, както знаете, обещахме, че ще дигнем голямо парти на госпожицата. Следователно, още от сега да не забравим, защото тя дига левеле и тук, къде си ти? Да, 2 дни и остават, докато стане възрастна. Следователно, ще действаме. Юз, малко съм забравил. У, защо? Кога съм си направил така да е банята? I don't even know. Добре. Почваме да играем. Кога е на работа нашия? Утре. И той скоро става такъв капитан, следовател. Чиф, ще отидем с него на работа. О, нашата пик. Добре. Брат, какво ще кажеш? Да дойдеш да почистиш. Скамич for Pulse, после моб. После тролвей. Стига си говорил с сина си. А нашата хакерка? Свършила ли се работа за един? Всичко е направила. И е на работа след 4 часа, следователно. Трябва да дигне малко фъна. Ела да поиграеш, play a game, Brick Block. Малко да се порадва. Нашия чисти, всичко е наред. А нашата дали не може да се забавлява с Socialize, Troll the Forums, да се дигаме с шифа поне. Да, забавлява се. Тама ни Social и трябва. Преди да отида на работа след 3 часа. Питате ме, що не отида с нея на работа, понеже хора... Не можеш да отида с нея на работа. Може да ходя на работа само ако съм полицай, доктор или сайентист, или имам магазин. Така че... Сега. Наша, ко си хапва? Кой дежа, брат? Кой сзади, бе? Човек да не го остави за момент на такова... Я, иди си ми един бъба, бат, да се порадваш малко. Просто е така за кеф. Нашата... Вече трябва да е един ден. Уу! Галина се върна малко бясна. Знаете, в предния епизод си фанахме извънземно гадже. Може би сега ще я успокоим. Като цяло... Brighten Day, нека малко да я... А, така. Каризма. Бре, бре. Нашия е много флирт. Може би ще забавлява малко... Добре, я сега се капал, брат. Ти не прави гахти банята. О, стана е хубаво. Какво става? Уху, зеленчики са. Make a flitter joke. Нашия е заребител на духове, както знаете. Къде да видим нашата кладатия на работа? Time for work. Go to work, baby. Като се върне от работа, почваме да планираме партито най-вероятно. Make a picture together. Нека си вземем една снимка заедно. Хи-хи! Може ли да правим и уху? Няма уху. А, има. Бързо в леглото, брати. Бързо в леглото. Бързо нани-нани. Защо бъркам бутоните на клавиатурата само? Не мога да разбера. Така. Candles, Romantic, тя за спа. Сега наша му сходи до туалетна, следователно да отиде. И е на работа след точно 7 часа. Така че да отива да спи. Това е, брат. Крайно време. О, вирус алерт. Това е работата на нашата, видим какво пише. The antivirus alert is flashing in the middle of the tower's attempt to compose the genius email scam. I'm your twin, a prince, you won the lottery mega bonus. So she investigate it or ignore it and keep saving. Oh, investigate. That took precious time away from tower of spam litter. It's turned out to be nothing at all. Hey, that was her train of thought. А, т.е. Добре, защо никога не ми върви с работническите неща, като каквото и да избера.
Карай, не пречи. Не е толкова голям проблем, ще дадем да work hard. Work hard, yeah. Work on side projects. Бързо бачкай корал, защото трябва да се дига. Да се дига перформанса, искаме да те повишаваме. Тя в момента е level 6 Oracle. После е Elite Hacker. След колко време си на работа, брат? 4 часа. Охо, мой сън спиш като прасе, както обичам да казвам. Те ще спре ли да ми взема нещата? Галки е по-спокойно, моля те. Опен, има ли нещо заедно тук? И има. Къпкейк, сграба къпкейк, като се събудиш. Защото ти се спи при това яко. Стига, бе, брат. 3 часа останаха, не се наспа. Нека съм спи на максимум, защото може би ще го пратя на работа днес сам, а утре ще отидем с него. Понеже мисля, че чак утре ще го повишат. Има доста до повишаване на максимума. Сега като се върне Тайлър, мисля, че остава един ден, докато стане голяма. Така че да, ще дигнем парти. Определено, да. Хайде, брат. Как си? Hunger Bladder. Той направи перфектен за work 13 минути. Хайде на работа, брат. Аз го пратих сами чак, надех от work. Окей. Сега нашата е малко тенс. За деня трябва да правих Make Elite хакерства. Така че първо ще отиде да се изчурка. После ще има програм. И ще има... Защо нямам хак? А, Make Virus. Би трябва вече да е добре. А, тенс. А, много е тенс. Още малко play game, айде. Опа, оправи се, вече е хепи. Следователно директно правим програм. Просто още не е свършил хакинга. Трябва да мине време. Но да се обадим по телефона, за да направим парти. План social event. Защото не искаме на никаква цена да изтървем рождения ден на Тайлър, когато става adult. Adult. Защото вас знам, че в коментарите има G2G. Как можа да изтървеш на Тайлър? Рождения ден, ти си садист. Съм стига си играла. Развали са. Така, сега. Уей, хаус парти. Динър бърдей парти. Така. Бърдей парти. Бърдейм стрим required. Пайрат. Гест required. Everybody, вате. Everybody I know. It will be a huge party. Голямо парти. Максимум 9, окей. Много голяма парче, кантин, ти си на кантина, ти си на това, ти си на това. Така, миксологист, картер, всичко е наред. Готов? Мисля, че мога да инвайт на Бруно, Дариус. Ууу, чакай, тук трябва да инвайт на Атака, синовете ми. Хайде. В... Моята къща искам, McPirate Residence. Така, Miss Work. Jesus best, my not king. I'm skipping the earth. Richard, he would... Неща да отбивате. Така. Need a bar, birthday, need a cake, entertainer, need a piano. Сега, първо. Все още нашата... И дейте, вече, аз май избързах с един ден. Каре, бе! Нашата трябва да изеем, разбира се, първо торта. Така че... Матия дръж почва да идва Direction. Нашия кога се връща от работа? Чакай да вземем Work Hard. Взеха да идват гости. Баща ти още го няма, но какво да направим? Трябва да поправиш това нещо, защото имаш да се занимаш. И също така трябва да... Добре, няма да се занимаваме днес. Уй, много народ се извика хас. Не трябва... В момент да видим начин, кога ми трябваше.
Кое ми трябваше? Пиано, кейк и бар. Мога ли да взема бар от някъде? Например, тук ако напиша бар. Защо има такава точка? Да е бар. This is not a bar, though. Flaming tiki bar. Искам бар, за бърде бар. Може би ще сложим бара. Някой ефтен бар. Някой много ефтен бар иска да. This loop. Mixology. Mixology. Нещо кой да, Mixology. Има е този бар. Мисля, че ще е супер. Ако го сложим отзаде. Така че... Или къде да го ставим? Къде да го... О, ще го ставим на втория етаж, разбира се. На втория етаж ще го поставим бара. А така... А от коя страна си вземат хората неща? Ето така. Супер. А пиано, дали ще ми стигнат парите за пиано? Голямо парти искаме да дигнем. Пиано. Сърч. Включен ме тъчпада и аз се чудя какво става, приятели. Пианото е 3600, 1400. Нямаме пари за пиано. Следователно, няма да си купаме пиано. А бърдей кейк, от тук ли се вземаше? Забрал съм. Кейк, ако напиша. Не, това са картини и работи. Трябва да си поръчам birthday cake. Birthday cake. You need to bake cake or put some candles on. Actually want to blow out the candles. Така. Сама ще си направиш birthday. Тя не може горката. Have a gourmet. Have a lunch. Serve lunch. Have a quick meal. Cook. White cake. Chocolate cake. A birthday cake. Еми няма. Знаеш ли, кога съм ще отправяща? В 5 PM. Майко... Майко, докато се върни... На втория етаж вече дали има... Тент бар? Къде е миксологиста? Може ли да ни направи бар? Опа, така, о, така... Няма столчета тук, но за кой си му трябва столчета? Опа, не нашия, бе, брат. Ко направи, бе? Абе, Мацо, ти исках да на... Прей тука, какво е бързо? О, бейкен! Но то нямаше бейкен. Прей бързо тука на него white cake. Не иска да прави white cake, каре. Чати да бърдем синус. Дед сме неприятели. Ай, това е парти. Това е парти, хора. Какво да ви кажа, това е the best party ever. Аха, drink. О, взеха да идват. Make a group meal. Eat cake. Кейка дали е готов? Is my cake ready, motherfucker? Така. Add birthday candles. И също така, add wedding. Wedding не бе. Така. Все още има време. Have a sim, listen to the same music. Listen to... Къде има... Metal Marchesis. Oh, Marchesis. Winter Marchesis. Къде има сега? Is it going to groove together? Classical, romantic, listen, spooky, pop together. И после даш... Celebrate! Най-якия рожден ден на света! Давай, духай се всичките моите момиче! Хайде! Хайде, че се пишкува! Готова ли си? Как пайрат! Давай, давай, Тейлор, можеш! Що не ги духнеш сега? Селебрейт! Що с мая? Що с коми седна, бе? Стави от мястото ми! Ще я набия! Ще я набия, нищо ми става от мястото! Бъй, всички ти сядат на мястото, горката! Горк, попа и да, утре ще има лево най-вероятно. Горкият той. Горкият той нашия. Нашата приятелка... О, това с квадратата е, мяза малко на Галина. Ма не е тя.
Не мое нашата тела да се духне свещата. Until spoils. Made by George Tower. Айде де, искам да духне свещите. Celebrate. Blow the candles. Una. Yes. Айде. Айде ще ги духа. Айде духне свещите. Yay! Aged up! Yay! Fulfill dreams, point the time and admit crisis awaits! Yes, ma! Da la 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 la! Аз не дух на свещите, хайде да ядем! Take a piece! Хапвайте! После ще направим тост. Тейлор е an adult. That's great. Трябва да се направи вирусите, мирусите. Кога ще ги направи... нашия се прибра скоро от работа. Хубаво, като се прибереш, брат, припер, защото... А, имаме пари! Така, мога да купим пиано. Айде, то вече свършва. Свърши, взехме бронз. И бронз. Не може все пак Тайлър да е машина. Имаше най-якия си рожден ден на света, хора. Това беше фантастичен рожден ден. Ако бях на Тайлър, ще да бъда супер щастлив. Да, взехме нещо. Йей! Хип бъмп само. Добре. Дедак, ти хапаш ли се, брат? Колко ти си дигнал? Добре си. А, така. Хапвай, пивай. Фън. Take a piece together. Важното е да се еде. После идваш. Play a game. Играй малко Road Alpha. Що да не играеш? Тя теор вече се легна, защото с малко е на работа 6 часа. Трябва да се спи все пак. Не си я правила вирусите, направо не знам. Програм... Continue making virus. Хак. Еми, да. Трябва да се почине все пак. Те са, айде да се заминават вече. Какво ще кажат? Не ги искам повече моя дом. Напуснете! Бързо! Ай, нека си тоя тайм, когато гляд се решил. Брат, стига си игра вече. Той да акаш. И после ще спинкаш. Ай, нани, бепчо. Така ми харесва. И да, хора, още нямам играта на компютъра да снимам на лаптоп в момента, но като я кача, може да има и по-често. Мисля, поне един епизод на седмица да ви давам на Sims. Или там на 4-5-6 дена, но какво да направя, не мога, не мога карайте, знам, че искате играта. Както 1 октомври нататък ще има още, но нека продължим с кусочки. Той си легна. Тейлър е на работа след час. Тейлър стига и спава. Feel like champion първо. И после трябва да вземеш душче, защото много зле работата. И после трябва да хапнеш, трябва като гледам ще едеш торта. Защото... няма време за нищо. Няма да може да се направи вирусите днес. Те до кога ще стоят вкъщи? Това парти свърши, бе. Пак ме вземат извънземки, край. Това беше. Кот беше. Дидоди пак ще е прегнат. Горкия дидо. Нашата отиде на работа. Горкия дидак. Work hard, бро. Sis, work hard, sis. Work hard. Нашия пак го взеха извънземните, няма проблем. Мисля, че му е време отново да бъде бременен. Кво ще кажете ви, не знам, но да. Горкия дидоди пак ще бъде заплоден. Се върнем да поправя, защото... Къде съм гледал by 3 aliens? 3 times. Вече ми е... Скавенчик от парц. Вече съм такъв крайно... Аз нали имам такова дете? Четец. Сега, той е на работа след 5 часа. Следователно искаме да е перфектно... перфектно да се чувства за работа, така че ще хапне. После ще ходи да спи. Dazed. Come on. Sleep it off. Тез до кога ще стоят вкъщи? Ще почна да умират. Това е музичката с мини алабала. Майко, мила. Are you kidding me? Добре, на спаса. Вече е добре да се надявам, че няма му расте корема. Му расте корема. Day's mail has been delivered.
Майко, бил с 1800, много пари, бе. Сендалон. Сендалон, защото няма ми нерви. И сега ще правим хакс. Програм. Те заспават, те си защо? Защо не си заминават, бе? Те се вмирисаха вкъщи. Искам да измрат у нас, ще е много добре. Ще е най-якото нещо на света, искам да умрете. Дето съм супер по... дигна се доста. Но нашата заспа. Събуди се и бързо слягай да се наспише много хубаво. А искам да видя дали братът... Ало ще се дигне, обаче не мисля, че го повишат. Work hard. Защото му е последното, може би трябваш да отида с него на работа, но ще видим, чакайте видим колко 20 минути. Има още, може да позапишем, може да има още време за едно ходене на работа. Но не съм сигурен, честно скажа. Искам те... е вече стачката, най-накрая. Искам да умрат те у нас, искам да умрат, искам да имам гробчета тук. Ето тук да си ги наредя, ще е много добре. Не знам защо стоят у нас те, тримата. Сигурно си нямат къща. До къде стигна сега да видим? О, доста добре. Файн. Хайде умрете! 110. Много ме атакуваха. То са на пика. Добре бе, няма ли кинефи тука? Няма ли... Какво правите ви в моята къща? Ще ги прибия всичките. Пикът се ръд. Какво искат правят? Глед, то си падна в пикнята. What are you doing, bitch? Събуди се, това не е начинът, по който се прави. Тъй срам, че да поиграем малко, за да се... Стига да спавайте. Стига да спава, проспаси живота. Проспаси живота. Защо не отвлякат нея? Ами... Трябва да се обадим на извънземното гадже, но най-вероятно ще е в следващия епизод. А, така искам си в... Да си пикайте. Защо е така жълт? Много странно. Правиш хак от тук нататък. Програм. Хак. А, така. Лесната блуз. Почвай хака. Това жълто ли е? Какво се случва тук? Те съм измагал детектив кариер. Повишиха ли Майстър Вакс повишението? Я да видим какво ни даха. Така. Auto Expand Notifications. Кво ми даха? Кво е това? Go home. Добре, къде са ми ревардите? Така, Promote Chief. He now makes additional 61. Програм 291 на час, 1600 бонус, нови дрехи, the regular station, crystal bottom holster, the chief, crystal desk. What? Chief, и ко? Сега съм най-големия на работа. Дидо ди е шеф. Дидо ди макпайрат, вижте го кафе готин. Ей, ние сме адските. Сега трябва да видим какво ни даде играта. Какво ни даде? Какво е сега? Това е Chief Crystal Desk. На втория етаж ще го сложим, разбира се. Втория етаж ме е тест рума за сега. Ти можеш да си заминеш. Чао! О, така, слагаме и този стол иновативен. Слагаме и този блоуфен тук, да ти духа. Regular Station, фън. Ко прави? Video Programming Writing Fund 2... Аха, Regular Station. Това е окей, иначе вече има два компютъра. Може би знаете ли какво? Place in Inventory. И сега ще видите къде ще го сложим. Да си имат finally два компютъра. Дидо, много си умен е брат. Как го правиш бе, човек? Не. Рибката да остане тук, моля ви. Така. Yes, най-накрая. Сега ми нашия вече не знам какво да правим, може би ще му сменим кариерата от тук нататък. Айде, пак ще е бременен. Come on, dude. Stop being бременен. I'm coming cold. Christian would like to come. Не щем. Трябва да дигнем в следващия епизод още едно парти. Сега ще се обрем работа. 8 часа. 20% долу. Тези до кога ще стоят у нас? Няма да умрат вече. Хайде да умирате. А така, заспивайте, припадайте. Умирайте. Не въща, просто искам да си заминете. Хамбургер кейк. А така. Те тук се харесват тая лъпичка, обаче. Пикаят си в нея, умират си в нея. А, те я попиха.
Нашия къде отиде? Ами освен хора, не знам, пишете ми в коментарите дали да кутнем работа и да станем сайентисти с него, да ходим да ресърчваме тези елиени, които постоянно ме обдъкват. Което е доста неприятно. Знаеш какво, ляга да спиш. Ляга да спиш бързо. И да, сега ще видим нашата да отиде на работа. Яш бе. Call to me to take a piece. Не, няма да ми даме да едат. Охо, хапай си. Искам да си много, много хепи. Нещо не е наред тук. Може би те ще почнат да умират вече и затова. Това жълтото тук е малко бъгнато. Я е ласна компютъра тук. Тя свърши ли с хака? 75% down. Програм Continue Making Viruses. А така, вирус манячка, имаш със собствено компютър, че баща ти го подари, на него му го дадаха. Уй, отзади се вижда. Дабл скрин. Йей. Готови сме за днес. Следователно, може да си поиграеш малко на някоя игричка, за да си дигнеш фъна, защото фъна ти е малко странен. Зато той на Макс просто се е бъгнала картинката. С колко време на работа? 3 часа. Добре. Може да поспиш тогава. Може би ще й купим ново легло, за да спи удобно. И да. Хора, това ще е всичко за този епизод най-вероятно. Ако ви е харесал, знаете какво направите. Струшете лайк бутона. И също така, както знаете, обясних ви как стоят нещата с Sims, така че моля ви, не дейте ме хейтвайте, когато мога ще направя в следващия епизод. Може би след няколко дни ще видим как стоят нещата. Late for work, ставай, събуждай се. Бързо на работа. Ей, мамка му, как ще отидеш? Конфидент на работа си. Добре. Така, това беше всичко за този епизод. До следващия път. Аз бях Люди. Smooth with boss chance for embarrassment. Increase for performance. Чао!